Добре дошли в моят канал, може да се абонирате, като цъкнете червения бутон абониране, а след това и камбанката, за да получавате известия. Също така ме последите в Instagram за интересни истории около мен всеки ден, снимки и шанс да спечелите яки неща, когато има giveaway. Здравейте, приятели, как сте, как е положението, добре в моят канал, аз съм Стас и днес е време за поредния сляп драфт с един от вас. Тези от вас, които не знаят, всеки месец хората, които гледат моите стримове, печелят точки. След края на всеки месец този, който е на първо място по точки, участва в сляп драфт с мен. Първите 3 месеца победителите бяха Кенет и на два пъти Ивака, но сега имаме нов победител. Това е Вулканомен, победителя за месец юни. Честито, здрасти, как си? Здрасти, добре съм. Супер, мисли, че ми направиш добър сляп драфт? Ами мисля, 189. О, 189 на сляпо. Ако ми направиш 189 на сляпо, ще подаря една моя тениска. Окей. Okay. Естествено, и ако е над 189. Ако искате още такива драфтове в канала, приятели, ударете по един лайк, нека отново да се върнем над 2000 харесвания. Също така, ако сте нови, добре дошли в канала. Надявам се, това, което прави, харесва. Може да се абонирате, червения бутон на подписка. Бързо е, лесно е, полезно е. Сега взимам джойстика и започваме с Вулканомен. А ти как се казваш между другото? Георги. Ами, казвам две. Две, добре, избра ми 4-3-3 атака. Между другото, ти качи ли видео в YouTube? Аз това не съм те питал. Ами качвам, да. Добре, ще има... За много активен. Но сега ще ти сложа канал в описанието. Хората се абонират и искам да станеш активен, окей? Ясно. Добре, той между другото ми каза, че ще вземе FIFA 20 и ще играе доста. Би било яко, ако качва в YouTube. Въобще ти си знаеш какво да правиш. Аз просто оставям канал в описанието и хората се абонират. Така, взимаме 4-3-3 атака. Сега да видим капитана. Скипваме анимацията и тук има един висок рейт на 93, няма икони, давай от 1 до 5. 2. Добре, не взе най-висок рейт на Тиамарес 93, но взе Петро 87, който е окей. Пак, става. Айде сега нападателя. Да видим какво ще даде играта. Тук има икона между другото. Коя е иконата? Клозен. В смисъл не е много високо рейтнат, но пак ще помогне с кемистри. И 4. Не, Клозе е за Мертенс тук. 87 Мертенс. Окей, до момента нещата с Кемстрип не са окей, но само двама играча сме избрали. Следващия анимацията не ми харесва. Ще кажа, че анимацията не ми харесва, но има много яки играчи. Общо взето има само един, който е по-низко рейтнат. Има 91 Мбапе, 90 Стърлинг и 98 Азар. Искам сега да избереш 98 Азар. Ами от пети имам поне един добър от трима трябва да избера, значи казвам 5. Браво бе, човек, 98 Азар. Е, това е. 98 Азар. Даже има кемистри с Мертенс, понеже и двамата са от Белгия. Супер. Сега, Сием. Не са много високо рейтнати, но може би... То като цяло няма играч. А, всъщност има за кемистри. Може да избереш един, който ще има кемистри с Азар. 3. Добре, не го избра. Избра от Испания играч. 83. Следващия сега. Кам. Анимацията ми харесва. И има доста високо рейтнати. Има 94 Неймар. На висече 3 Неймар, еми той ще е на трета позиция. Почти позна. Пак играч от френското Фекир, обаче Неймар беше 4. Добре, Фекир и сега следващия до Фекир, третия ни халф. Скипваме, о, доста ниско рейтнати, така че който и да избереш. Все пак може да оцелиш един за кемистри. Ами, 2. Не го оцели, Ерера. Само че Ерера от Порто. В този момент само Мертенс и Азар имат някакво кемистри. Малко ще е трудна задача за 189. Лявбек. Има Менди, има 94, Тимодер, Марсело, Александър, общо взето доста добри бекове. Само... Едно. Браво, Тимодер, Марсело, 94. Сега ако се падне Рамос тук. Не, но има икона Канаваро. Дано да избереш. Две. Не, Хименес, но пък той е от Испания, супер и той има кемистри. Канаваро беше 4. Поне се връзва с Марсело. Не само с Марсело, и с Халфа се връзва. Това е доста добре. Ай сега е халфи. Такова да е. Другия защитник да е. Не е силвари човек. А, давай от 1 до 5. Ами, то се е 1 от 3. Да. Мале 29 пейс има този. О, тук Бисака можеш да нацелиш. Би било добре. 4. Не, Андре Алмейда. Ти имам да си за Андре Алмейда, но той пък е високо рейт на 90. Няма икона Вартар, но има 93 Терштеген. Ти имам да си за има и Кепа 86. Едно. Не, а, Нето, той също е от испанското. Добре, Нето, нещо заби обаче. Добре, Нето има с Хименес. Абе, не е чак толкова зле положението, искам да ти кажа, че рейтинга 88, кемстрит 64. Така че някакви шансове има. Сега въпрос е, какво ще правим с резервите.
човек има икона врата, който може много ти помогне, има също така и Дехия. 4. А, Буфон, трябваше 3. Шмайхел беше 3. О, доста високо редно. Има 94 тим от сезон Кансело и 95 тим от сезон Киелини. Също така и Ван Дайк. Ван Дайк не е тим от сезон, но може да помогне. Ами... Всъщност няма да помогне много, но както да е. 3. О, добре, тим от сезон Киелини, поне е високо редно. Добре, следващия да видим анимацията. Окей, леле, колко тим от сезон играч? 3-ма тим от сезон, Бонучи и Менди. Еми, избирам 4. 4 Мариано, десен бек Мариано, обаче то от турското първенство и мисля, че по никакъв начин не ни помага, да. Само за рейтинг. Между другото рейтинг е станал 89. Но кемистрито е много малко. Така, да видим сега. Може да избереш Колибали, Хамес Родригес също така. Ами 3. Добре, Хамес Родригес 91. Само, че няма къде да го сложим него. Нищо поне за рейтинг. Сега въпросът е да оправим някакси кемистрито. 4. Не, Биска. 83. Айде един следващия. Икона. Да, има икона. Има икона. Делпиеро 93. Само, че къде ще го сложим, там е Азар в момента. Но ако го избереш, че е добре, може да помогне за кемистри. Еми, Делпиеро ще е на втора позиция? Не, на втора е вторият най-добър. Тимон Сизън 91 нападател от Германия, но не на цели Делпиеро. 5, слагаме само Хамес, ти в момента не виждаш, ама... Да, става 65 реално кемстри, така, но още сме далече от 100. Следващия, тук има Салах, Левандовски. Левандовски може да има зелено кемстри с Хамес, ако го избереш. Също така има и Ройс. Ройс ще има зелено с нападателя. Има двама, които ако ги избереш, ще дигнеш кемстрито на 100%. 3. Браво бе, Левандовски! 93 Левандовски, така! Супер! Ето какво правим сега, слагаме Левандовски... А, всъщност той има зелена схамест, но не дига кемистрито, много интересно, що? Остава 65 кемистрит за момент, после им някакви промени ще направим. Има Тимо Дир, Ван Дайк 95. 4. Не, това е Карлос Вела. Който между другото ще има със Ерера. Да, плюс 6! Плюс 6! Кемистрит стана 71. Рейтинга колко е? 89. Ама аз не, чакай да ги подреда хубаво. Мисля, че може да стане и 90. Петро, интересно, що не става още. Стана 90 между другото. Така че остава кемистри. Ти имаш още 4-ма. Ако избереш някакви икони, ще е просто топ. Има икона в момент! Има икона! 1. Браво бе, човек, иконата! Уиш фиго! И то сега го слагаме веднага на дясното крило. Кемистрито става 80. Уау! Уау, 80 кемистри, 90 рейтинг. Добре, следващия. Ти си от 1 до 5. 4. Тук малко кофти Ашли Янг. Добре, още двама. Ако нацелиш някакви икони, само че тази анимация е тук, който и да избереш общо взето, нищо няма да се промени. Ужас. Ами, значи... 2. Е, това е реакция. Последният. Отново, обаче анимацията не е много окей. Давай от 1 до 5, няма много добри опции. 4. Превляк. Даже не мога да му произнесем, то за първи път го чувам. Превляк. Давай от 1 до 5. Има ли някой, че помогне? Сега ще ти кажа. Първите двама не помагат. Чакай, аз се издадох. Добре, ти ще избереш някой от 3 до 5. Давам ти жокер даже. Първите двама не стават. Ами 4. Между другото избра... Вторият най-добър, иначе имаш един, който ще да го дигнеш 4, от този го дига с 2. Е, направих доста голям рейтинг, обаче кемистрито. Не, той и кемистрито 82, пак не е за ядовия буфон на вратата, не става. Защото ще да има с Киелини, пък обаче... Оф, не бе, той още не е в Ювентус тук, да? Той си е в ПСЖ все още. И буфон не помага, даже буфон бута кемистрито. Еми така, като гледам, пак доста добър драфт, но... Не е достатъчно добър, за да получиш тениска Team Wiki, но не се знае, може и в някои следващите месеци. И другото, което искам да кажа е, че Георги е гледал супер много стримовете от това, което видях там, понеже има една статистика, за което много благодаря. Благодаря, че гледаш стримовете, че коментираш като цяло за подкрепата. Много позитивни емоции от тези стримове като цяло и заради това си искам по някакъв начин да се отблагодаря на победителите, като им дам шанс да ми направят драфта и до този момент почти всички се справят доста добре и то насляпо. Ще бъде малко, даже не малко, много трудно да го спечеля, но не се знае. Я направи някаква прогноза за драфта, докъде според теб ще стигна? Ами,
Финал? Финал? Да. Ето Марсело като централен защитник. Всъщност това е... Това е много добра идея. Ляв бек Аш Ли Янг. Чакай да видим. Това е много добра идея. Да, кемистрито стана обаче 84. Повече от това... Така, 90-91 едва ли ще стане. Но и да стане, за съжаление, кемистрито... Много сме далече от 184, което за сляп драфт, въпки това е много добре. И още един път, много благодаря на Вулкановен, на Георги. Продължавай да гледаш стримовете и абонирайте се за канала му. Ще има линк в описанието, даже първи линк в описанието ще е за неговия канал. И мисля вече така да го правя, ако човека, който ми прави сляп драфт, направи 189 или повече, да получава безплатно моя тениска. Надявам се, че това ще ви хареса, напишете в коментарите какво мислите, а сега да започваме. Така, имаме опонент за първия матч, да видим неговия отбор, 90 кемистри, 89 рейтинг. Окей, Линекер, Сократес, Санети, Тимовер, Марсело и Мбапе на дясното крило, също така от ляво е 93 Рибери. Интересен отбор, сигурно си по-добър от нашия. Добре бе човек, защо куитваш? Добре, поне като куитне да си вкара автогол, да не ме бави мен. Най-накрая намерих опонент, приятели, искам да ви кажа, че в края на юли, вече почти август, хората в драфтовете все още куитват просто без коментар. 97 кемистри, 89 рейтинг, 3-4-3, Окоча, Малдини, Меси, Коутиньо, Погба, окей. Айде бе човек, това как няма влезе? Как няма влезе това? Айде извеждаме Левандовски. Перфектно, 1-0. Добре, 2-0. Вау. Вау, къв гол, окей, 2-1. Кико. Айде бе, много се забавих. Адски много се забавих. Тотална доминация, но... Вау, Гереда с гръб! Айде бе, какви с тия спасявания бе човек? Най-накрая, 3-1 заслужено. И може би Rage Quit, да видим. Точно така, приятели, Rage Quit, време за втория матч. Да видим отбора на нашия опонент. 88 кемистри, 93 рейтинг, но 96 тилон за сизън Обамиянг, уникална карта, 97 тилон за сизън Салар, 93 Санети, Икона, 92 Икона Виера, 95 Малдин, 97 Рамос, вау. Айде топката остава. Айде бе, айде гол, не. Не. 0-0, окей. Айде, 1-1. 1-1. Айде бе, добре, най-накрая, 2-1. Айде, Азар. Спасяване, Когнер. 2-2. Стига, ако така ми вкара, ако така ми вкара... Окей. Видяхте просто понякога хора. Играта ви казва, не, няма този матч, няма как да биете. Трети удар, трети гол. Защото тоя геймплей и тази връзка просто не искам да ги коментирам. Както и да е. Ами загуба, нещо, което се случва изключително рядко. Загуба във вторика като цяло. Рядко губим и драфтове. Буквално 3 удара, 3 гола като последния отнех топката. И играта изведе нападателя му, въпреки че повтарям, аз отнех първо топката. Добре, айде да им наградите, нищо не очаквам. Голд, силвър, плеерс, пак ли ми дава? Окей. Айде просто отворим силвър, пак да видите как ще пакнем Роналдиньо. Айде, Роналдиньо, 100% даже няма. Няма локал, как така бе? Голд пак. Това ще е много смешно в голд пака да има локаут. Естествено, че няма. И последният пак, оставям джойстика, най-вероятно няма да има локаут, точно така. Естествено, че вратар. Приятели, с това ще завърши днешното видео. Надявам се, че все пак ви е харесало, мисля, че се получи доста интересно. Благодаря още един път на Георгия за този сляп драфт. Напишете в коментарите какво мислите за последни новости около мен, около моите видеа, последите ми в Facebook личен профил, Facebook страница, Instagram и Twitter. Всички линкове са в описанието. Ще се видим отново съвсем скоро. И запомнете от мен, не казвайте не мога, няма невъзможни неща, не позволяйте мечтите си да бъдат просто мечти. Чао, чао! We keep it gay. Oh, oh, the FIFA icon. Oh, oh, we keep it gay. Oh, oh, begging Maradona.